Хостахва, ние сме Extreme Gaming BG и тук продължаваме следващия епизод на нашото Minecraft оцеляване. Сме Day 500. Здрасти. И да, нека да почнем сега, какво правим в този епизод? Ами, ай да копме. Окей. О, да, значи да кажем, че днеска Blue Color без отсъства. И той участва. Ако сте гледали миналите епизоди. Разбира се. Ще малко да спа кирки. Окей. Тя си заяви дълго. Искаш една айрон кирка, че аз имам две. Но дай може. Е. Ще я по-малко камени. Тя си вземе дълго. Чакай. Аз в моята къща имам много. Чакай, сега ще взема. Тя имам с теб. Ти имаш ли дърво? Ама ние може да се отрежем, но казахте дойдем до вашата къща. Абе, е много хубава горичка. Ние сме в Савана Вайона. Да. Бе сте гледали предишните епизоди, така че значи... Моята къщичка. Малко лак от не знаете езичанкове. Имаш ли храна също? Храна? Ми дай им. Колко? Ами... Пържоли, искаш ли? Ще дам спок. Дай малко. Ти Как си са? изяжда последно. Взех дърво. Айде. Дръж. Локо, това да стигне бе. Това е съчоглед, нали? Да, бях го намерил нали аз бях обикалял мапа. Ху. Аре. Съчоглед. Стой. Къде ще копаме? Зависи, не знам. Проблема е, че нямам тъпа лопата, ската. О, дърво искаш ли? Може ли? От тебе, сега да е малко. Дръж. Ами ти си имаш. Ева там до... Тук може да започваме. От тук? Тя малко. Тук. Тук ти копая от другата страна и тук направих место. Нали вече няма нужда да копаеш тази кирката. Ти си с камен. Я проси, че Да. къде се копая сега. Не, аз не направих камен. Този епизод ще е много дълъг. Колко време? Час може има. Ого. Това викаш, че аз ще дълъг. Доста време ти праши пилот. Малко, като се лева ти го пусна с колетия и готово. Това не е голям проблем за мен. Тя слезаме на 13 ниво. Къде си изкопавай моето, че аз нямам лопата. Ти се намерих айрон. Все едно ти казах, спокойно Кристина изкопавай моето. Намерих айрон, бе. Започвам да така. Още ще айрон. Сега трябва да слезем на нивото на диамантите. На кое на лъв? Абе да намерим някаква мина. Ай, добре. Ако искате да следваме на кое? 11 ниво или 12. Ами... Ползвай 11. Ако има диаманти, да. Това на 11 имаше, нали? На 12, 11 и 10 и надоле. Може да си намеря диаманти, само че по-често 11. Бля, още ваня. Този епизод малко поецата беше бъгнат. Да. Прех нещо ти от тук и... Преди да пускаме... Дей, се клипа, може да направим малко такова... Какво? Интро. Хубаво. Не. Тук
Какво да направим някакво рандомито? Хубаво, на кой ниво сме, чакай ви? Мен да сме на 25 ниво. 24-то. Има кол О, за тебе, бе. да, видях го. Отиди тук, що бех. Опа, кирката ми се щупи. Е тук. Е тук, брас! Може да не си слагаш тук точно тук торчо. Защо? Ами ако искаш помони за кола. Кой ще кажеш? Това е твой, не е мой. Все едно на кое? Крадеме си. Един от друг. Ако накрая на където се злиме нещата. А, така копих два реда, за да може. Така. Колче. Криси, кол. Аз ще копая за теб, айде. Охо, редстоун. Хумано. Да, добре. Може да има няма. Аз съм на 15 ниво, ти на кое си? Аз съм на... Аз съм на 13-то. А, Тоест горе на 12-то. Вече 40 на 12-13 горе, нали? 11 вече. Да, и аз. Тук да купаваме. 10-то. Опа, аранче. Опа. Да, което купаваме 11 или 10. Опа. Аз съм в момента на... Аз съм на 11, защото аз ще взема айрана. Махме, да купаваме. Опа, извинай. Ще купаваме на тогава на 11. Вече сме на 11. Аз ще купам долу. Опа, аз купав в момента това става. Дое, на 11 ниво сме няма никаква мина. В то средството он... не ми се взима. О, диаманти! Взимай стоуна, бе. Аз намерих диаманти. 2 диаманта. Чакай, потихме да има още. Бегай бе се ти. Ме източи с пръст. Ого, и лапис азури. Колкото за един меч 2 диаманта стига тако. Та трябва да си намерим и на теб само 2 диаманти, готово. О, намерих още диаманти, чакай. Още един. 2. Вече има за 2 меча, Крис. Ще купуваме за кирки, ако му е да направим. Да, по-добре. Виталите не ставам за джемпър. За обсидиум. В момента има за една кирка. Ма на коли ще бъде кирката, че се кара. Тук ще карам така балата учи по мотор. Седи, това си един край, не виж. И видим, някой път може да участваш. Преди редстоуна всичко от пенел може да има диаманти. Да. Кръсти, сега изкопай това тук земята с лопата. Ще го напоедаме само. И моята земя, ако може да взимай. Моята! Тук много изчупаше много. Тук ако се дигне шум при мен малко говор... Не се сърдете. Майка ми си и баща ми... Аз мама и брат ми говорят по телефона. Що по телефон? Ами говоря с тате. Я помислих, че така си говорят. Не, В една стая си доният един надзук. не. Гласях тъжко. На някой му се краща кирката. Айранче. Супер. О, още айран. Лава, Криси, внимай. Много ни малко.
Окей. Оти някам вече камени килки. Имаш дърво, красни ти. Да беше просто табли. Може да ми запушиш лавата поне. Аз ще запуших. Не. Стой, Кристо, тук по лавата може да има нещо. Нещо интересно. Аз се ясно. Така. Супер, коче. Аж колко малко торчове си ми изставил. Ако някой време мога да забързам хлеб. Не. Оти бе. Не знам, човек, няма смисъл. Нека гледат какво правим, иначе тъпо. Много Тоест, коче го оставям тук за резерва. Ако случайно не свърши коло. Ти сарен криката ли копиш? Не. Ти силно сня, нали? Не. Като ми писна да купая Опа, лава, внимавай. Така, около лавата може да има диаманти. Да, най-си ти има лава. За това не мога да запуша по лявите. Добре. Стой, чакай. Стой малко сега, стой. Опа. Това беше без искам. Я още малко отивам нагоре. Къде? Но към горе, на изхода. Защо? Още малко да купая и да тя беше да отправя. Ако искаш си направим село да развиваме. Добре. А нека му краш на килката. Може и малко помогнеш. И застава да мина. Yeah, baby. Точно това трябваше, брат. Точно това ни трябваше. Това па вече си върховно. И застава на мина и намерих диаманти и Криси вече има закирка. Дори за един меч имаме, обаче меча... Може да е мой меча, първия. Така че намерим още диаманти, че намерим и за теб. За Ванката нещо няма диамант. Той не е купа с нас. Намерих чест, Имам един, Криси. О, браво. Банката... Голд. Голд ще И окупаем. така става като отсъстваш. Нищо. Банката другия път като купаеш наш. Диаманти. Верно ли е? Колко? Тя изкопаем. После си диделка ми готов. Така. Ако са... Два. Ами готов, вече имаш ти меч. Вече има по меч кирка. Тя е той го поеда и ги върнем някъде в лавата. Чест. Аз имам 8 диаманта. Чакай, аз имам за... Кирка, да. Две кирки и такова там меч. И един меч, ти имаш 2 диаманта. Меч, да. Направо диамант. Вие си взема Майнкрафт. Аз го гепих. Да беше го. Пасти го да беше. Тук също има един майншафт. Какво правиш, бе? Че не знам къде си. Диаманти! Опа! Къде бе? Ости, моля те, Копай! Тебе ги дай!
Биди, зомби там. Те, взимай диамантите, аз се пазя. 4 диаманта вече сме. Уау, чек, много яко. Вече имаме и за лопати. Да. Айде. Колко диаманти имам, че гати мината. Ааа! Скелет спид как? А знаеш, че после тебе никой двамата добре? Очи? И къщата ми. Сега ти си моля някой да влезе от нас злата с блокала с Ника. Оха, ето моб спанер, Крис. Ама на подсовни паци, нали? Кой искаш и другия път? Не, на зомбита. Добре, спазил. Искаш, ама да, ма трябва някакси да го света. 4 зомбита наведнъж се спанаха. Бах си го спана. Мага без искам брат. Добре, ти го при спанера. Аз ще... Тук ми няма чест, ама. Чакай да си видя координатите. То като виж, това не е без спанер, това е половин спанер, но пак си става за XP. Не става много, макар. Ами ако искаш после... Значи... Аз снимах координатите. Мисля, че вече спомнахме мината. Не, аз намерих много место, които не изпълням. Макар. То Кристи там, където спанера тръгваш на там и той има много заглавено местенче от чакъл. Колко мобове, чак и прилепи. Прилепа е нищо. Не е прилеп, обаче е скелети, зомбита с прилеп. Махни си те спит хакове, бе. Купих. Бех, ще ти помагам. Вземи опис озолин. Те вземи. Абе, кой ме бие? Ще умра. От никъде идват. Ама къде дойде то, бе? Дени ще се бляме тук. Няма да умра жив. Чак са. Абе, говедо, дори бе, аз съм 17 лево и не мисля да умирам. Защото скоро може си направим енчантик тебъл и... Аз имам захарна тръстика. Но това запуших от горе. Брат, аз имам захарна тръстика и кожа. Ако? Имаме диаманти дори за енчантик тебъл. Че ни станат. Дори като направим 2 лопати. Искаш ли? Ага. Само трябва да направя диаманти на кирка, някой да ходи да си купа такова. Ох. Още опис озори. Как ми харесва. Къся го направи на изи, чудовищата да са на изи, че май са на или хард или нормал. 3 крипъра са при мен. 3 крипъра, един скелет, един паяк. Аз гледам като нормалник. Ето ги! Ето го крипърите. Ето го паяка. Не! Какво? Крипърите. То сгръмна, даче. Той крипа. Ох! Останах на 2 сърта, Крис. Пази се. Питам са. Защо? Мага, брат, Василий нормален скелет, но че гледам мене. Добре, чек. Дай си целия айрон. За какво? Да направим дрони. Поне нещо част от дрони. Хубаво, Криси. Кой ще кажеш така? Аз те убивам. Чакай, наши ти отиваш сгоре, аз се тъпа при тебе и оставаме всичките ми в честа. Аз съм 21 лева, бе! Аз съм... Мага, верно. И сега как се върнем горе? Абе, нека си, това... Моя някой фен с блокал, без никакви готово. Да, дай си целия айрон. Толи го айрон тук от печката. Добре, айрон тук печката. Готово. Вау, много айрон, бе. Ами аз го пропускам. Аз гледах за диаманти. От съм малчен. Скапано чудовище. Я просто опиколих печката с глупости. Аз съм 20 ниво и не искам да го убивам. Умирам! Убих крипър. Той беше точно пред мен на 3 удара го убих. Аз съм с Speedmaster.
Колкото изпечеш сайран за сетове, веднага се телепортира до мен. Хубаво, Кръси, направи го за малко на мирно. Бързо, мирно. Направи го. Добре. Добре, че живях, сега трябва да изхвърля непотребните неща, защото съм фул. Сега ми как го Пак ще го пуснем, само да... Аз тук се заобиколявам с стена да не ме атакува някой. Тогава вече си в стена. Чай слагам някой на подземни айтеми навънка. И купавам това една воде. Едно редстоун не. Това няма лица. Дърта няма лица. О, тук дощта си остава едно. Две вече стринг има... няма лица. Вече, Криси, имам 12 айрон, пак. Сега съберам и тук имам още. Добре. Така. Готово. А сега се развиваме добре. Да направи два меча си имаме. Сега бутушки. Да сега отпадаме после тя. Вижте, си към... Значи ще имаме за 2 сета и малко ти остане. Добре. Окей. Да, малко ще Обаче пуснем ми. мюзик. Оле, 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 оле. Сме стали компютър. Се караме на лична спорт. Дай да ви свалим и вашето, не да ви сперем така и така, че перем това. Добре. Това знаеш, че ще бъде. Това ще бъде. Тук ли си, бе? Кога ви кажа един вид, значи имаме добре 3%. И не, това е от посташки кола. Да, тя даже отива в бар. И такова, след това алваджията пита какво ще пиете. Тя вика уиски. И той пита какво уиски. Първото, второто, третото и четвъртото. И тя отговаряла третото. И когато казала третото, он донесъл уиски с... Ето това и донесъл и това е. Ми казах един виц. Значи една жена отивала такова. Бал. И балмаджията пита какво ще пиете и тя вика уиски. Цяло и он я питал какво уиски. От 1 до 4 каже.
А първото, второто, третото или четвъртото? Тя отговорила третото. И он ни донесъл уиски с... Това в чат, което написах преди. Така. Ама така в гумен. Що? Балманджията. Hell yeah. Oh yeah, балманджията е the best. Стив се включил. Да. Стив, тук щупа това. Това. Да. Тук просто може скоро да почне като друго правец, аз нямам. Повече печелта, че те не иска да снима. Аз сериално те снима на едно ме и в съба да си отивам лайки. Май да лайки отивам коста. Скоро може да си правим бъкет сървър. Да, правим реклама. Това ще го свърна някъде така фърна. Така, взяваме това. Да, има човек. Вече можеш да говориш, бе. Ами, пак не можеш да заглушиш, защото пак може да бъде. Окей, добре, сега трябва да паса ни панталонки също и това е. Ти колко си нещо? О, не знам, към 5 силно. Що, ма? Чекай, ти не занимаваш ли пак си? Да. Брат, да викали колко? 4, да. 3-4. Помощ. Абе, към 4 часа. Абе, да, точно. Учете се, дори аз си добре да учите. Дори Кристия, ако искаш, аз утре също трябва на варката и една част от ще се това да се изпълня в Кристия. Аз утре, че ще ходя по селото да видим. Аз мисля, че те са на тези машини, да видим отвън. Малко е. Защо не гледам, бе, я го изхвърлям. Имаме нов линк. Взема това. Да вземем това и печката. Да се гирам и да бъде ни 500. Къде си, бе, тук? Ела, бе. Дай се! Вече си на сет. Вече сме си на безопасност със сетовете. Да, ево тук, забавих нещо ти дам. Това е малко фанна. Ама си вика може да влияе по стрима. Това е червеното му яма къде. Толкова такова, нали, го изпълнахме. Да, точно, нали... Аз качвам нагоре. Не, това си прекачваме. Това не нагоре ли? Аз ти се качва. Аз тъкмо да отбележим къде е спалнена също. Добре, тъкмо аз тогава мисля, че мога да влеза от тях. Не, тъкмо ти знаеш ли? Диаманти! Окей, копай. Как си ходех, момче, и чик беше покинах нагоре. Сега да бяхме на това. Ти вече горе ли си? Още не. Още копая нагоре. Те го ни скърбят този малко калстъл, който е вперен. Пак се зарежда.
Този госи? Чакай това сложи Аз неща. съм... 120. Метим 45 ара в мен още. Но вече съм богати сега. Ти колко аре немчка? Нали, пържих имам само 400, нали, Ама нищо, колко имаш си пържа? колко към 4 Па значи не много аре ми. Ще ме сети за банката. Аз вече при къщата. Спомня до къщата, бе. Чакай, тук... Дела ли бе? Къде стана? Там съм издигнал това там планината, виж. Това тук ми е къщата, там. Ама даже Алекс трябва да баш това да го. Ако е после. Следващия епизод, не сега. И колко време на Има още време, да стигаме до 20, само че още не. Не още не го правя така. в който там всичките... диамантите да опра всичко. Те направим материалите ни ги дай са. Добре. Така, сега... Това е цяло смене. Аз си опазя това тук. И това тук си взема. Това може и това да ми. Или па може да направим малко цветни стъкла също. Лапи съм може да си прави цветни стъкла на черно. Буезо. Ето, сила. Но може да си слагаш от лапи са такива сини цветя, бе. Такива сини стъкла. Да. Вземи Крис. Сайде. И останаха 4 диаманта, които са... които 20 са ние така и... И точно често вече започват да правят други неща. Защо издаеш моят често? Ами, нали вече живеем така? Добре. Ето тук даже има тини Криси, да знаеш. Може да правим сега една фермичка. Опа, ние наши ще бъдихме. Да правим с монстъри. Ето вече готово. Значи тук може да взема такова. Значи за малко колкото да сложа 32 кой да впържа айрона плюс някакви други неща. Да се развикна от пак потом. Айрона, труда. Чекай, ще видим. Тук 11 колза. 22 става. Да. Имаш и много черно дърво от себе си. Не! Или ако искате поеме да оберем малко. Черно дърво. Чакай, че бях палатката на Ева. Я палевам. На банката. Бай си палатката, че аз не знам какво е това да зачивите по него. Не знам, нищо не ми хареса много постройката му. Ето на лавата как да почакам. Няма ли да както пада в хората. Добре, че някакъв път и изживях, да няма господин креативен. Чакай ме бъде. Да ходим до черната гора, къде викаш, че знаеш. Ами, не помня коя страна беше. Значи една младежка хилка. Не знам, че не трябва да търся. Не помня коя страна беше. Тук има овци. Доста и тук. Ага. Не са малко, има и прасета също. Тук някакво много яко рандом фонтанче.
Аз ще остава в байо. Ма не помня на къща на пешка. Или пак искаш да направим от савана луда фермичката. Окей. Аз ще пробвам да го намеря. Уау, баси големата савана. Вижте колко хубаво тук. Ако искаш да се отдалечим доста от къщата там, нека да направя на саваната, за да мога да не отличиме нашите къщата. Сещай се какво подобно. Я че тръгнахме, нека да си така радно. Ако ще тръгнал от къщата ми назад, Да. това значи, че не беше почти не горе. После си обърнах посоката на друга, макар че помня къде е къщата още. И ти кога мислиш, че спреш това? Още малко. След като отида започнах от 20 И колко мислиш да го завършиш? Не знам. Още малко повече да ви готово. Колко? Аз качих нека на голямо. Една половина. Ага, голямо. Ами искаш да го направим от нормално дърво да го кажем. Какво да не може. Или от бялата дърво. Ето има кончета, Криси. Сега не ни цяло, нямаме такова седла. Да, прав си. Ами има много и цветящи мисля, ги обера. Ти обида, аз те събирам да го. От тези големите двойники с Криси. Да, бе, знам. Тук има някакво черно лице. Да, знаш колко черна блонда има вкъщи. Не, викам, тук има някакво черно куче. Само че казах в лице. Я, къде е черното куче? Как това черно куче? Абе, не, нека си затъмнено. Мача му дървото. Това не е това. Не, това просто е цигане. Това тук, това цигасно куче. Но вече е бело, бе. Не, това там ти е. Знам, вие имате си под дървото за това. Цигане. Омага Крис, предвиждам. Това. Чекай. Ей, тук има магарета. Но ме чудо само как се върви. Ти не знаеш къде къщите са. Май някой ще трябва да си загуби лево. Но не знам кой. Абе, да влезеш с ника на блока, без ти готово, ти готово. Ще влезеш с ника и ти се потнем до него. Защо? Да, това А не много къщата. Ванка, много извинявай за това. Да топ геймърс беше май, да. Чакай, че Ванката гледа клипчето да му кажем. Ванка, извинява, обаче се изгубихме. И няма друг избор, след да ти влезем със сигурност. Че не ми се губи левела. Маниак, като той идиот, как се тръгна да гледа, мисля да точно. Тръгнахме си и се едно чакай, ама да, що? Кристи, ако искаш сега, като влизаме с Леваката и Гъст 3 епизода на това. Чекай, ти да влезнеш. Чекай, не те чувам, говориш много тихо. Добре. Да се вече. Слушай сега. Значи, 3 епизода на плата, като да влезем с Ванката и значи го пуснеш като... Няма смисъл. Токи после ти стопа точно гигабайти и затова е по-добре да го порежи.
Тя тук е взел някакви цветя. Аз би прави. Аз взех доста те големите цемени, които няма Равен, да свириш така. що ти имаш равен? Бърз също няма да се До теб ми тук кравите, бе. прави. Бе, дай кожата, бе. Дай. То съварят упражи много бързо. Аз мисля, то съварят да не го спираме скоро. Айде да направим докато да се направим. Те па нека са много, не малко такива епизоди. Така, напишете в такова... В коментарите колко искате да са, колко искате Не. епизода са. Нямаше, че така ще снима на някакъв вечер на или на някакви други Е, видеа. па си снима, бе. И че пък си нали ръфление да направим. Ти какви намери? Чек, влезе с ника му. Още не ми чакай, сега аз това спуща. Аз намерих на друг. Село, Криси, Вилича! Вилич! Се надури. Охо, селските хора, а. И сега, О, че фак, лак. всичко почваме да подправим. 19 уит, един мерал да го направим тази делка. Чак той, аз то сега не ще го запуша, няма са. Къде така стои за малко? Побира уит да им тук. Искам да живея тук, да брат. Искаш да се пренесем тук? Оти, Па не знам, имаме си пазар. можем, айде ми ти те спренасяме и къщата там те да. Моб спаунера. О, да, прав става, че живее. На това място... Май тук да живеем, бе. Верно, май тук да живеем, по-яко. Не, знаеш какво, напишете в коментарите, сега тук ще свършим епизода и напишете в коментарите къде би по-добро живее. Кой ти пак тук, бе? То ще не спи как. Мисля да изключа монстри, за да не ги тепат. Значи, мисля вече да спирам епизода. Добре. Добре хора, това беше епизода. Ако искаш крисела да снимем. Окей, това е 500. Да, в следващите епизоди вече ще живеем тук. Не го махай! То ще го запушим. Това бех са! Аз ти казах, че са някакви како е. Стига. Чакай, аз Значи хора, това беше за клипа. Следващия път да го изживем и вече може да живеем в този вилиджър. ако вярвате. Чао, те пренасяме нещата от блока Вест и чао! Бай-бай за следващия епизод.